Ce se cer? Chiar clipul или? Ами chiar ще нараса chiar cuiva. Добре. Am înțeles. Материя, чу? Mama ia cele copate. Хубаво. Мотазг занесу кем? Erat вече му таскзин. Или палема снимиза. Дела. Дика снимки. Клик mai sadikes. Добре. Дед за пек. Тогава ќе разхлипс. Mama ce mi internet после ревю. Добре, аз си кама сарт снимиза. Ама акна на кера клипус. Здравейте хора, днеска ще правим една коиба. Пробиза сами. Здравейте хора, днеска ще правим една коиба. И вътре ще снимаме. Какво ще правим? Ама кера англаманке, дик, анке. Су, ашти. Дай. Давай. Ашти, давай. Кера шу. Анке. Здрасте, ма. Давай. Стереозима. Кера клипус просто или? Доро, дик. Доро, дик. Мё, демедерла кера. Здравейте, приятели. Ти циган ли си ли? Малко. Защо малко? Да. Это керто жуклист саройс. Дорог, канадский сажу. Айде, папай, папай, пай. Хора, дигик, тогава вече ще правим истински клип. Не, дай, кажи ти историята. Страшната. Не искам да я запомня. Добре, здравейте хора, днес сме в гората, както знаете. И ще правим на една хубава голяма куйба. Да, ама ще казвам историята, ти ще прави с кои. Добре. Сега идвахме в гората. Да я кажа ли историята? Да. И, нали, играем с топката и аз казвам Дора, тя се казва Дора, аз се казвам Васко. Аз казвам на Доро, тук видяхме едно нещо видях. Доре казвах, тук имаше едно нещо, в дървото се скри. Аз видях едно черно лице и с кадрава коса. Като спагети. Ами какви? Да ви кажа хора, и нали като правих, като казах и че видях едно черно лице даже беше с бяло лице, май нещо видях. И имаше една панделка, червен, на ръцете имаше едно червено нещо, май видях. Едно червено имаше, май имаше една панделка, рокля май нямаше, само панделка видях малко. Може не беше панделка, ама да. Видях черното лице. И тя казва, това е баба Звездара. И аз казвам, не знам. После тя казва, да се ходим пред нашите. И аз казвам, после. И после казвам, Доре, чух нещо. Доро, казах. Да. И така свиркаш. И тя казва, и аз казвам, хайде да стеглим едно продължение. И стеглихме, нали? Стеглихме. И после казвам, няма никакъв дух. Бог е с нас. И аз казвам,
И аз казвам благодаря на Бог и тя вече си благодари, да. И тъй. И даже хора, знаете ли защо дойде тук едно нещо? Черното лице. За това дойде май черното лице. Ето, сега ще дойда. Ето това, заради той май. Заради той май идваше черното лице. И ето я танцува и почна да бегам. Видях едно черно. О, не, хора! Видях! О, не! Видях! Щях да падна. Ай, хора. Аз излагах. Аз я излагах. Това не беше истината. Много хора има. И чао. Чакай.